Почетният лидер на ДПС Ахмед Доган събра част от актива на партията в лятната си резиденция в парк Росенец край Бургас. Връщане назад няма. ДПС не функционира нормално и трябва да се върне към нормалност. Това обяви след срещата единият от съпредседателите на движението Джевдет Чакъров. От Росенец включваме Лора Стамати. Здравей! Здравейте! Близо 3 часа продължи срещата на почетния председател на ДПС Ахмед Доган тук в Росенец с председателя на партията Джевдет Чакъров, с изключение от парламентарната група на движението Рамадан Аталай и с останалите депутати, които не подкрепиха проекто кабинета на ГЕРБ СДС. На срещата в лятната резиденция не беше поканен съпредседателят на ДПС Делян Пеевски, нито неговите заместници, нито някои от 30-те депутати, които не се съобразиха с разпореждането на Ахмед Доган да не подкрепят кабинета Желязков. Ето и подробностите. Първи още преди 12 на обяд в сарайте пристигна Рамадан Аталай. Какво очаквате от срещата, ще ни кажете? Половин час по-късно в Росенец дойде и Джевдет Чакъров и също остана безмълвен. След тях, минути преди един, пристигнаха и останалите депутати, които не подкрепиха кабинета Желязков. По какъв повод сте тук? Какво очаквате да се случи? След близо 3 часа закрито заседание, Чакъров направи изявление. Той призна, че в момента ДПС не функционира в нормалния си вид. Видно е, че ситуацията има своите измерения с оглед на натрупаното напрежение. Това, което обсъдихме е, че ДПС не функционира в момента в нормалния си вид и съдържание. Необходимо е да се върне към нормалността по отношение на функционирането, което имаме предвид автентичното истинското ДПС с функциониране на колективните органи, диалог, нали така, визия, обсъждане, взимане на решение. Решението на всички колеги, което представим, е, че връщане назад няма. За напред, нали, трябва да се възстанови тази нормалност и очаквайте в най-скоро време така позиция от нашия почетен председател, от доктор Ахмед Доган. Съпредседателят на ДПС поясни, че присъствалите на срещата в Росенец са тези, които са се съобразили с устава на партията. Чакъров заяви, че трябва да има стабилност в страната и да се положат всички възможни усилия за съставяне на правителство. С оглед на политическата ситуация осъзнаваме нашите отговорности и трябва да има стабилност в страната, да се положат всички възможни усилия за съставяне на правителство в оставащото време. Ако не се умеем, естествено, че ще се иди на избори, но това не е най-доброто решение, защото пропущаме много сериозно време. На наш въпрос, ще се срещне ли Ахмед Доган и Пеевски, Рамадан Аталай отговори. Това са манипулации, мога да ви кажа само. Това са манипулации. Не вярвам, след като вече е решено, че връщане назад няма да има други срещи. Колеги, чуваме се, да. След срещата, подкрепещите Доган публикуваха снимка от Росенец с почетния председател на ДПС и текст. Връщане назад няма. Автентичното ДПС. А малко преди срещата в Росенец дойде подкрепа за Ахмед Доган и от младежката организация на ДПС, цитирам, призоваваме за радост, разум, сплотеност и единство. Подкрепяме единството и заедността на партията и заставаме категорично зад почетния председател на ДПС, доктор Ахмед Доган. Потърсихме и позицията на Делян Пеевски и останалите депутати чрез прес-центъра на ДПС. До момента не успяваме да се свържем за коментар. Лора Стамата и са от резиденцията на Доган в парк Росенец. Благодарим ти.